Дядо ми, един ден, може да ме обръснеш. Аз съм бил 10-12 годишен. Той човек съм го бръснал над 100 пъти и един път не съм го порязал. Една вече стоя в апартамента, така съм застанал на балкона и гледам навън и си викам, що не стана бръснар. Просто това за мен бяха 11 кошмарни месеца, защото работих и в търговията, и в салона. Аз на 24 години управлявах екип от 18 човека. За мен нямаше ден, нямаше нощ, нямаше понеделник, нямаше неделя. Дори ми се случи в един момент, получих едни световъртежи и аз бях в болница с абокат в ръката. Аз от болницата в салона с абоката припадам, лошо ми е. В началото ще бъде много трудно, ще изглежда невъзможно, ще изглежда ад, разберете. Здравейте и добре дошли на първи епизод на подкаста при Бръснаря. Аз съм Иван Илиев, собственик, обучител и човек, който се занимава с бръснарство. Реших да направя този подкаст, за да говорим малко за нашия бизнес, с който се занимавам аз от доста време. Защото пред всеки бръснар, когато седне клиент на стола, се случват доста интересни неща. И има хора, които разказват за техните успехи, и има хора, които разказват за техните провали, и има и доста забавни хора и случки. За мен това е страхотно, затова избрах и тази професия да бъда бръснар. Може би много от вас, като мои клиенти, ме познават и знаят кой съм аз. Знаят откъде съм тръгнал, как стигнах до тук и как направих моя салон. Ако сте любопитни, хората, които ме познавате, кой съм, как стигнах до тук и откъде, стойте с мен и гледайте този невероятен подкаст. В този подкаст ще говорим, както казах, за бизнеса, за успелите млади хора, за хората, които искат да се развиват не само в бранша, който работи аз, бюти сферата или в частност бръснарството, а за всеки един човек, който има желание, иска да се бори и иска да успее в това, което прави. Кой съм аз? Аз съм Иван Илиев, роден в град Пещера. Това е едно малко градче, намира се близо до Пазарджик. По-голяма част от вас го знаят. И за това съм застанал тук при вас да разкажа всичко за мен, което се случило, тъй като аз съм тръгнал от малкия град и съм стигнал до големия град и успях да изграда нещо, което към момента мен много ме устройва в живота. Иван беше едно малко момче, което израсна в един малък град. Той беше много готин, много буен, но никога не е създавал проблеми на своите родители. Иван беше едно много будно дете, което винаги е спортувало и се занимавал с спорт. Като бях малък, се занимавах първо с футбол. Това беше, моята страст. Футбола. Дълги години се занимавах с това нещо, докато не открих и бойните спортове. Минал съм през школи много сериозни в бойните спортове, но хора, моля ви, бойният спорт ви учи на спорт, на дисциплина, на уважение, а не да биете хората по пътя. Уважавайте хората, помагайте на тези, които не могат да защитават и тези, които са по-слаби от вас. Не бъдете агресивни, не на агресията и уважавайте хората. Както споменах с всички вас, от малък аз обичам да спортувам и винаги съм занимавал с спорт. Това е моето хоби, моята страст в спорта. За съжаление, както вече имам бръснарница, спрях да се занимавам с това нещо. Не ми остава време, но се надявам съвсем скоро да започна да си върна формата, в която бях преди да спортувам, защото спорт е, хора, много важно. Това не го забравяйте никога. Особено в моя бизнес, бръснарството, е много важно да спортуваме, да се движиме, да бъдем активни и да се грижиме за нашето тяло, защото когато вашето тяло не е здраво, вие няма как да работите, няма как да се развивате. Това се случи и на мен съвсем скоро, януари месец, получих една дискова херния във врата и за мен беше много неприятен момент, тъй като може би около 45 дни аз нямаше как да работя, защото бях доста зле. Но пък имах късмета да срещна един мой приятел Мирослав Божиновски, който ми помогна да се възстановя. Миро, благодаря ти, приятелю. Помагай винаги така на хората. Бъди се толкова готин. И ако имате проблеми, както аз имах с гръбнака, доверете се на Мирослав Божиновски, човек е номер 1. Миро, благодаря ти. Общо взето, това бях аз като дете. Едно много нормално дете. Не съм създавал никакви проблеми на моите родители. Будно дете, спортуващо, уважаващо своите приятели, уважаващо своите преподаватели. Това е много важно за младото поколение, да уважавате своите преподаватели, своите приятели, роднини, близки и познати, без значение. Хора, разберете, когато се уважавате и нямате злоба в себе си, тогава вие ще успеете. Имате ли злоба в себе си? Не уважавате ли хората? Няма да постигнете абсолютно нищо. Когато сте на стола и постригвате хора,
това се вижда много от хората. Когато си един готин, млад и позитивен човек, това ще бъде за вас много прекрасно и вие ще успявате всеки един момент. Като цяло, това е за моето детство. Израснах в малък град, в годините, в които аз бях дете, бяхме доста бедни, нямахме нищо, носихме по едни маратонки, т.е. то дори не бяха и маратонки, а бяха едни гуменки, изтъркахме ги до край. Когато вече почва да паде под крачетата, тогава купувахме нови, тъй като живота беше доста труден. Но пък това изгради мен като авторитет, като човек, който да се бори с живота и човек, който иска да успява да се развива. Аз това преди малко, докато пътувах до студиото, разказах на моята племенница Сияна, тя е тук при нас, че аз съм благодарен, че живея в София, защото София за мен е голям град и мога да успявам. А в Пещера, нищо против хората, които живеят там, те са страхотни, много добри, но града за мен там е малък и аз няма как да развия своя потенциал. Защото има една поговорка: шило в торба не стои, аз съм такъв и просто не обичам да стоя на едно место и да тъпча в една позиция. Затова от този разговор, в момента, който ви разказвам, скачам веднага в това с какво се занимавах аз в годините. Аз имам доста интересен житейски живот. Не съм работил много работи, но пък това, което съм го правил винаги с много любов, много желание и много амбиция. И аз на 24 години управлявах екип от 18 човека. Аз бях едно дете в това време и управлявах хора 40, 50 плюс годишни и тези хора до ден днешен ме уважават. Аз съм бил тяхен ръководител и лидер и те са ме уважавали във всеки един момент, както и аз тях. Това ми даде много в живота да науча, както ви казах преди малко, че уважавайте хората. Няма значение на колко си години, няма значение каква раса си, какъв цвят си. Без значение. Когато уважаваш хората и оценяваш хората, те те оценяват и те ценят това какъв си ти и те уважават. И това казвам на всички мои приятели, по-големи и по-малки, и дори на децата. Уважавайте хората, защото в утрешния ден, когато те видят хората на пътя, нека кажат: ей, ето го Ванката, той е много готин и той е много добър човек. Това е важно в живота, хора. Просто разберете. Няма пари, няма нищо. Най-важното е да уважавате хората и да бъдете едни добри хора и честни хора. Моя живот започна в София. Аз завърших едно квартално училище 130 СОУ Стефан Караджа. То се намира в квартал Левски. Един малък квартал, намиращ се в края на София или може би в началото на София, зависи от къде идвате. Но като цяло ние казваме тук крайен квартал на София. Това училище за мен беше много интересно, тъй като аз попаднах там без да познавам никой. Идвайки от провинцията, аз не познавам никой, имам диалект, не казвам здравейте, казвам здравейти, как сте? И всички ме подиграват съответно. Това е най-нормалното нещо. Но пък мен това започна да ми харесва. Викам, тия тук всички ме подиграват, а аз си мисля, че това е много интересно. Те ме намират за интересен. Да, ама то не е интересно, то е смешно. Там аз срещнах много приятели, които бяха така в началото добронамерени. Както всеки едно ново приятелство, нали, хората са много, много добронамерени, много окей, всички много те обичат, много ще ти помагат. Но не винаги живота е така. Не всеки приятел е добронамерен с теб, не всеки ще ти помага. Има хора, които ще ти помогат наистина, има хора, които въобще не им пука за тебе. Там завърших средното си образование, наистина едно квартално училище, за мен хубаво училище. В момента, доколкото разбирам, се развива доста добре. Бих се радвал да ме поканите някой ден в това училище, да видя как се развиват нещата, да все пак да поговоря малко с тези деца, да им покажа как един обикновен човек от това училище е стигнал до тук. Аз не съм постигнал много, но за мен съм окей. Благодарен съм на това, което имам. Успявам да си изхранвам семейството, дори и повече. След като завърших, имаше един период на адаптация в живота ми, както всеки млад човек. Аз зачудих какво искам да правя с живота. Като повечето така хора, които са спортували, има постоянно динамика, напрежение, екшън. И аз си викам, боже, аз искам да занимавам нещо с полиция, охрана, нещо от този сорт. И си викам, що не? Правиме го. Какво толкова? Аз принципно нещата в живота не ги мисля толкова много. Аз действам, аз не съм човек на мислите. Все пак съм изодия близнаци, много хора казват, те са много нерешителни, много са чудат се, маят се. Не, напротив, аз пък така, действам и въобще не ми пука.
До сега не съм си чупил главата, надявам се и да не стане така. Започнах да занимавам в сферата с охрана. Това беше много интересно. За мен беше нещо невероятно. Запознах се с много хора, имах много приключения, имаше много напрегнати моменти. За мен беше много готино. Един много голям урок. Вече като подраснах, нали, започнах с малко по-строгни неща, които към момента не искам да влизам с тях в детайли. Но като цяло живота ми е минал в сферата на охраната. Охранявал съм доста известни личности, които пак казвам няма да споделя кои са. Общо взето в този бизнес ми е минал целият живот с един така лек промеждутък в търговията. Вече беше ми писнало това напрежение, беше ми писнало от стреса, исках да се занимавам с нещо по-различно, не исках да охранявам хора, не исках да охранявам високорискови обекти, исках да си живея живота, не исках да издирам хора по света, исках да си живея един най-нормален, спокоен живот. И си отварям JobsBG, гледам, хоп, търговия. Що не? Там, където работех за известно време, беше много близко до вкъщи, викам, леле, страхотно, аз направо излизам от вкъщи, влизам в работа, там съм. Там започнах с търговията. За мен, аз съм пак казвам, много приказлив човек, много умайвам хората. Това за мен е голям плюс, винаги ми е действал в живота. И така успешно там развих няколко години търговия. Страхотно. Това беше за мен уникален старт в живота, да разбера как се работи с пари, как се работи с тока, как се лъжат клиенти съответно. Това е много важно да има винаги едно надлъгване между продавача и клиента. Това е просто... Аз живея хора за този момент, разбирате ли? Аз живея за това да се надлъгваме с клиентите и накрая като се тръгнат с една усмивка и викат, леле, човек, ти си номер едно. Това е просто хора, разберете, за този момент аз живея, дори в момента в салона. Когато идва нов клиент, сяда на стола и аз сега един такъв плахо го питам, нали, здравейте, вие как тук разбрахте за нас, откъде научихте и те? Аз тук, вие сте много голяма бръснарница, тук разбрах за вас. И аз вече така отвътре ми идва, нали, ние сме вече тук много голяма бръснарница. Хора, преди 3 години никой не знаеше за нас. Никой не знаеше кой е Иван Илиев, кой е бръснаря, къде е салона. Аз сега идват клиенти и казват, как ли, вие сте много известни, ние знаем за вас. Супер хора, много ви благодаря. Благодаря на всеки един клиент, който е дошъл при нас. За всеки един клиент, който ни посещава, дали е редовно, дали е един път в месец, дали 2 пъти, 3 пъти, 5 пъти в месеца, без значение. Благодаря на всеки един клиент, който е дошъл при нас, избрал е моя салон, избрал е моите колеги и дори аз казвам по някой път на клиентите, че те идват при нас и сядат и казват, абе, Ванка, аз седнах при Арман. Арман е мой колега, момчето от Иран. Аз ще го покана и него като гост. Той е изключително добър човек. Той е мой брат. Арман е мой брат, много го уважавам. И те сядат при него и казват, абе, Ванка, аз не се запазих час пред тебе, имаше час при Арман. Проблем ли е за тебе? Хора, няма проблем, разберете. За мен е важно вие да бъдете в моя салон, да уважите моята работа, да уважите работа на колегата ми. Това е важно за мен. Няма значение при кой ще бъдеш в салона. Така до момент се стече моят живот с нали, security бизнеса, с търговията. И обаче аз на моменти бързо губя интерес към това, което правя. Но в салона не е така. Сега ще ви разкажа какво се случи. Аз преди се постарих при една квартална фризьорка. Както виждате, аз имам брада. Ходих при нея, може би 3-4 години, обаче аз сам не мога да си правя брадата. Много ми е трудно. Не знам, може би и при вас ще е така, може би някой да си прави сам брадата, но за мен е наистина много трудно. Ходих при нея, както ви казах, няколко години и я питаха, бе, можеш ли ми направиш брадата? Тя, бе, Ванка, аз не мога, аз не правя бради. И аз си казвам, окей, щом не можеш, аз се мъча само вкъщи. Аз тогава ми беше и брадата малко като подарена, нали, купена от един такъв сайт за бързи стоки, да не казвам кой е. И имах един колега, който работи в склада в фирмата, която казах, че работи с търговията. И гледам го този Тихомир. Абе, винаги много хубаво постриган, много хубава брада. И си викам, бе, то ще знам да го питам, аз къде ходи това момче. Питам го аз къде ходи Тихомир, той казва, аз хода при зет ми. И окей, при зет. Аз мога ли хода при зет? Той каза, мога ходиш при зет ми и ти. Той ми прави контакт с неговия зет. Неговия зет се оказва един мой приятел, Асен Младенов. Малко ще ви разкажа за него. И аз започвам там да хода, гледам ги тия пичове, влизам в салона, постоянно някакви хора, вътре така хубава емоция, хубав вайб.
правят коси, бради, вежди, викам, това тук е то, бе, аз големи вежди, няма кой да ми ги оправи, голяма брада, няма кой да ми го оправи, викам, това са моите хора и започна да хода при тях. Обаче, по едно време Асен си премести салона и аз викам, няма проблема, ще хода при Асен. Продължава да хода аз при него там и при неговия колега. Имаше и при него в стария салон един колега Ангел, Геле, и при него съм. И нали, при него ходих и при дамата, но Асен като си премести салона, започна да работи при него едно момче Калуян. И аз си ходя там при тия пичове, гледам винаги, аз се дра от един такъв смазан от тази търговия, главата ми гърми, числа, цифри, работи, телефон не спира, гледам и тия хора, те си супер готино. Работят си там с някакви хора, телефона звъни, ало, музика, чистички, спрътнати, няма такива проблеми, които имам. Аз викам, това е страхотно, що не? И там се запалих аз от това нещо. Само, че моята история от браснарството има така една лека предистория. В Пещера моя дядо имаше проблем с зрението. И този човек, той съответно сам няма как да се бръсне, защото знаете, старите самобръсначки, те не са като сегашните, отвиваш там отгоре едно метално, слагаш вътре ножчето и почва да... И само, че там като хванеш брадата, натискаш малко, хващаш и кожата, и месото, и зъбите, и всичко, което може да захване, го хващаш. И дядо ми един ден, синко, вика, моля да ме обръснеш. Аз съм бил на години, може би, колкото моята племенца си Яна на 10-12 годишен. И си викам, дядо, как ще обръсна аз, човек, аз... И ще пробвам аз, вземам аз канчето, правя там пяната, слагам, бръсна го. Хора, този човек съм го бръснал може би над 100 пъти, един път не съм го порязал. С това много се гордея. За съжаление, той доста години вече не е сред нас, той почина. Но както се каза, пък това ми е първият клиент, който седна на моят стол. Така в годините в спорта, като спортувахме, с моите съотборници бяха гладни години, нямахме пари да се постриваме като малки. И един мой съотборник, мисля, че или Дейвид, или Тъчко, докараха една машинка в съблекалната, такава купена от пазара за 15 лева. И построим един наш съотборник, Димитър Милатинов, ми те поздрави. И обаче си бехме решили да му направим на този човек малко така майтапче. И всички викат, ванката ще го постриваме. Що ще го пострива ванката? Откъде знаем? Те са знали хората, че стана бръснар. Това се знае от самото начало. Пострелям го аз ми така и обаче тук му правим така една грива. А то лято. Правим с гривата и тя беше такава машинка с караш контакта. Не на батерия, в контакта. Един дърпа така леко от щепсела, от контакта щепсела и викам, леле ми че машинката изгоря, какво правим сега? Край, не мога да оправим. И той човек вика, леле, вие водите как така ще му оставите? Ние, сега ще оставим, ще правим след тренировка. Обаче треньора Милетко Христов, супер готин пич. Милетко, много те обичам, човек, да знаеш. Ти си наистина един много стойностен човек, много хубав човек и ти си мой пример в живота за това как се възпитават деца и как трябва да правят хората в живота, да бъдат добри хора, да помагат. Ти си помогнал много на мен и на моите съотборници. И този човек не бе го виждал хора, може би, над 10 години. И от едно известно време си говоря за него, и си викам, трябва да го видя този човек, обаче нещо става, много работа, много напрежение и не мога да го видя. Хора, преди 3 дена, този човек влиза в салона. Аз ти казвам, като го видях, все едно видях, не знам. Все едно слезна Господ от небето при мен. Разпегръща го, разцелува го. Но той човек беше с нас строг и справедлив. И моят приятел Митко казва, аз сега така не мога да на тренировка да излезна, защото Милетко ще ни се кара, нали, тренера. И аз идва ни уникалната идея да му сложим една зимна шапка на главата, да тренира с нея. А то лятото хора навънка, камъка се пука от джега, ние ще тренираме Митко с зимна шапка. Излизам и така на тренировка и тренера да забелязва, че има нещо нередно. При което му сваля шапката, като видях прическата, тичахме, може би, 10 обиколки за наказание. После го оправихме, но това е една така моя история, с която, нали, има моята история с бръснарството има така предистория, нали, първо с дядо ми, после с Митко, постривал съм брат ми, бръснал съм му главата, защото той брат ми като видя, че аз бръсна дядо ми с тази съм бръсначка и не съм го нарязал целия, брат ми, сега, тук има ще му бръснеш главата, няма проблеми. Брат ми съответно е по-голям от мен. И той си каза, има ще му правиш. Викам, Или, как ще построим човек? Илия, той е мой брат, той е по-голям от мен. И имаше ми така доверие момчето и го правих и него. Съответно, да продължим нататък как започнах да занимавам с бръснарството. Както ви казах, ходих при Асен, там с всичките хора, много готино си викам, тия тук,
те постриват, забавляват, сега аз работя някаква луда работа, постоянно напрежение, стрес и си викам, време да направя нещо ново със себе си. Както и казах, от охрана, охранителен бизнес, там по-стресови ситуации, изнъж решавам търговия, губа интерес в търговията, защото виждам, че бръснарството е много по-готино, аз се вадят и пари. Си викам, ще ставам аз бръснар. Хубаво, как ще стана аз бръснар? Като сега мен ме стана да му кажа на Асена, Асена, вземи ме научи тук да стана бръснар. Ама събрах аз смелостта. Една вече стоя в апартамента, така съм застанал на балкона и гледам навън и си викам, що не стана бръснар? Ще стана бръснар, що да не мога? Аз съм много сръчен в ръцете хора. Аз съм сръчен, луд съм по цялата глава, въобще не ме бърка нищо. Скачам в дълбокото и го правиме. Отивам аз при Асена и му казвам, Асена, виж какво? Искам да ме научи да стана бръснар. И всички почват да се смеят. Имаше там един човек при него, който му чистише Марти. Марти, той е много готин човек и искаше всеки ден да го постригват. Момчето си има малко проблеми, но е много готин, много работлив. И те ми викат, виж какво, Марти иска да го постригваме всеки ден, ние не можем. Взимай тук е то шейвър. Шейвър е машината, която бръсне косата. Взимай шейвъра и почва да го бръснеш тук. Хора, как ще го бръсна? Аз не знам как се работи това нещо, бе. И те ми показват и само ми повтарят, нали, внимавай, че тук има отпред едно фолио, което реже, да не натискаш много, да не скъсаш фолиото. Да, няма проблем, окей. Брей, това Марти, като го направи хора, каза ми, то се гледа в огледалото, то няма нищо на косата, то няма коса. И вика, много съм готин, много ми хареса, ти си вика много добър бръснар. Викаме, това е момента, край. Той, що ми казва, че аз съм добър бръснар, щом брат ми се доверил, дядо ми Бог да се доверил, Митко се доверил, някакви други приятели, Марти, викам, аз съм човек. И му казвам, аз не виж какво. Аз трябва да се науча да постригам човек. Аз ще стана бръснар. Аз ми вика, хубаво, добре, окей, ще станеш бръснар, ще науча. Аз съм по това време имаше така, вече започна да преподава бръснарство в салона, в който работеше и каза, чакай малко, защото аз сега правя голяма академия за бръснари и ще вземат, там ще се научи да постригваш. Ще ми трябва там 2-3-4 месеца да направя салона и окей, добре. Обаче, как се казва, аз 4-5 месеца салона не го прави. И аз почвам да търся някакви други алтернативи, обаче си викаме, намерих нали друга алтернатива, звънкам аз, викаме, какво правим, той вика, дай, идва и почваме. Обаче нещо аз се замотах и си един мой приятел, с който започнахме да правим всъщност салона. За съжаление с него вече не сме в приятелски отношения, така стеха нещата, ние бяхме партньори, направихме заедно салона, разбрахме се да работиме заедно, той финансира част от парите, нали, аз идеята, направихме салона, работихме заедно, впоследствие се разделихме, за което не знам какво да ви кажа, аз и в началото ви казах, уважавам всеки човек, нямам нищо лошо против този човек, уважавам го, той ми е бил приятел повече от 20 години, но пък това партньорство с бизнеса ми даде един много голям урок и това ще го кажа на вас. Хора, ако правите нещо, го правете сами. Разчитайте само на себе си, разчитайте на своя труд, на своята упоритост, защото когато успееш, успяваш. Когато губиш, губиш само себе си, не губиш хората, които са тръгнали с теб. Защото когато загубиш една сума пари, я губиш само ти, а не хората, които са с тебе. За съжаление, с моя приятел и партньор стана така, той си имаше проблеми, аз имах проблеми и се разделихме. И в началото моят салон се казваше нали, Бръснарница Илиев и Димитров, заедно с него бяхме. След това, когато се разделихме, стана нали, Barber Shop и Barber Academy Иван Илиев, тъй като, както ви казах и в началото, освен че аз съм бръснар и преподавам бръснарство. Моята приказка за това, за моя салон, стана последния начин. Аз една година мислих как да бъде, гледах какви столове трябва да купа, какво оборудване, аз нищо не разбирам от това нещо, разберете. Аз гледам от някъде, хода при момчета, се постригам, гледам от тях и постоянно крада някаква идея. Аз съм такъв, че когато отида някъде и видя нещо ново интересно, аз го крада като идея. И аз винаги отивам се постригам, обаче хоп, каква тази ножица, бе, така аз не мога да видя, що той работи с нея. Ма викам, аз по-ще видя тази ножица, каква е. После той се запримал Каляна пострива нещо за баламосва и аз опа и виждам тази ножицата и съответно так веднага записвам в телефона. Машинката. GRL, това е супер, бе. И разпитам, каква е тази машинка, бе, хубава ли е, как е, те, как бе, това е GRL, вау, това е супер машинка, как, номер 1. Викам, и тук вече разбрах, освен, вече имам ножицата, знам каква е машинката. Обаче гледам другите машинки, GRL, работа и викам, супер. Викам, аз тия пичо откарнах и гати идеите. Бе да знам за какво става, просто аз им откарнах идеите. Супер, добре. Създадохме с моя приятел салона.
Да, обаче нито той може да постригва, нито аз. Какво правим сега? И моята велика идея е, пускаме обява, търсиме хора. Намерихме хора. Намерихме Арман, моя приятел, както ви казах, и колега, с който работя вече над 2 години. Даже може би 3 вече станат, не знам, с леко прикъсване от негова страна. Намерих Арман и още едно момче. Аз през това време работих в търговията, защото ми се наложи, нали, в началото не мога да остава да работя в салон, защото аз не мога да постригвам. Трябва да работя нещо друго. Хора, в продължение на 11 месеца аз изкъсах, да не казвам коя част от тялото, работих и в търговията, и в салона. Просто това за мен бяха 11 кошмарни месеца, защото за мен нямаше ден, нямаше нощ, нямаше понеделник, нямаше неделя, нямаше нищо, хора. Разберете, аз постоянно бях на работа. Дори ми се случи в един момент, го закъсах здравословно, получих едни световъртежи и аз бях в болница с абокат в ръката и излизах от болницата, за да мога да хода в бръснарницата, да виждам какво се случва и после съответно от бръснарницата в болницата. Дори аз имам клип в телефона как до мен има цветарски магазин и Ванчето от цветарския магазин, тя е много готина Ванче, специални подли за тебе. Алекс Фора се казва магазина, страхотно е, в Левскива, блок 44, при Ванчето, най-хубавите цветя. Жена ми е много щастлива и доволна, защото там купувам най-хубавите цветя. И Ванчето има нейна приятелка, която се казва Люси. Тя работи медицинска сестра в Пирогов. Един ден много ми лошо, хора. Повръщал съм цяла вечер, не ми беше добре, обаче аз съм в салона, аз не мога да не бъда там. Трябва да бъда в салона, тъй като това е моя бизнес, аз се грижа за него и трябва да съм там. И идва Люси, с Ванчето ме виждат и Люси казва: Ван, какво ти е? Много ми е лошо, едва съм жив. Тя вика: сега ще отида до вкъщи, ще взема един абокат, тук ще взема едни банки работи, ще ти направя тук един коктейл, ще ти мина. И аз викам: Боже, какво става тук, как ще ми правят тук банки, коктейли? Идва след малко Люси. Люска, много ти благодаря тогава, ти много ми помогна, ти си наистина много добър човек и заслужаваш да се случат на тебе само добри неща, много те обичам и те уважавам. Идва Люси, обаче няма на какво да закачиме самата банка. Люси взима закачалката, слага банката, аз стоя така вътре като умряла с банката в ръка, вливам и там неща, хоп, аз се оправих и почнах да си работя. Супер страхотно, много ви благодаря, хора, наистина много сте готини. И започвам аз така в тази бръснарница, леко, плахо, неопитен, обаче пак викам: чакай да го видя Асен, какво става, нещо става академия, какво се случва, към Асенка, дай, какво става, почваме ли с обучението? Той вика: добре, Ванка, почваме. Обаче това беше юли месец. И аз сега си викам: Асене, ти искаш да съм тук всеки ден на обучение, аз не мога. Как аз работя в една работа, хода от едната работа в бръснарницата, викам: не, ще напускам, не, аз трябва да напусна тази работа, на мога да се отдам на бръснарницата. При което си викам: как ще напусна, сега откъде пари, какво ще правим? Хора, не се колебайте, имате ли идея, имате ли някакъв финансово спокойствие, съответно горе-долу да правите нещо, правете го. Не го мислете. А ако мислите: аз сега ще отида там, няма да стане, ще стане, какво ще правя, не се занимайте с глупости. Правете го, скачите в дълбокото, работете, бъдете отдаден на това, което правите. Защото само когато си отдаден на това, което правиш, то се случи. Напускам. Ставам браснар. Напускам сега с работа, от която съответно се издържам себе си и семейството. Отивам при Асен. Карам аз курса. Благодаря ти, Асене, ти ме научи да бъда браснар, ти ми показа тънкостите, ти ми отвори очите в браснарството. Благодаря на теб и твоето момчета, аз се запалих в браснарството. И тук е момента сега отново да ви кажа, хора, и това не спирам да го повтарям в моя живот: бъдете благодарни, бъдете добри хора, помагайте, защото ние с Асен работим в един район. Неговия салон е в района, в който и аз работя. Винаги съм го уважавал, винаги съм говорил добро за него. И ви моля, всички колеги, не говорете за колегите се лошо. Дори при вас да дойде клиент, който не е постриган добре, не казвайте: ти къде ходи, кой те направи така, гати, каква тази прическа. Не бе, хора, замълчете си. Направете една хубава прическа на човека, а ако той е доволен от вас, ще дойде пак при вас. И така, аз тех при Асен да се уча, научих се и викаме: сега тук вече, аз вече имам много знания. Край, убий ги сега в тази бръснарница, клиенти, фейдове, бъскат, мъскат, кот сети човек. Почвам аз да работя, леле майко.
Аз не, братко, тази ножица много трудна е, човек. Не мога да работя с ножица, много трудно. Съответно, всичко и той ми каза, Асен, Ванка, спокойно, с времето ще станат нещата. Правим го, почвам аз да постригам, идва клиент с дълга коса, аз го гледам, викам, сега този човек, какво ще го правя тук, де? От тук, от там. Направи го човека, супер стана, той пък наистина се получи много добре. Нали? Аз по цялото време в главата ми какво ми е говорил Асен, от тук хвани, от там хвани, така направи, тук фейда това. И до ден днешен, между другото, ми излизат такива спомени, когато нещо искам да направя и се средоча в него да го направя и си е така, само оставам и затварям очите за секунда и казвам, тук той ми каза така да направя, така да направя. И то се получава. Моят колега Арман, той е с 15 години опит, хора, аз с него не мога да се... Той е много добър, има много опит с гърба си, аз в нищо. И аз много се научих и от него. Значи, Арман, благодаря ти, ти ми показа много тънкости в занаята, много неща видях от тебе, много си добър, много те уважавам, ти си един страхотен човек. Момчето, хора е от Иран, той е тук със статут на беженец. Никога не казвате за тези хора, че те не трябва да са тук. Момчето си работи, честен е, не лъже, не краде и е супер добър човек. На тези хора винаги, когато можете, помагайте, а не казвайте този е оттам, този е оттам. Пак ви казвам, няма значение пол, раса, цвят на кожата, какъв е това, абсолютно няма никакво значение. Бъдете добри с хората и им помагайте. Там правиме салона, нали? Вече салона е готов, ние почваме да работиме. Аз начало такъв супер надъхан с салона, ще правиме, ще гледаме. Обаче, маля, сега никога не съм замислял какво да имаш бизнес. Дали аз съм ходил там да работя за някакви хора, те ми плащат заплата, идва там 15-20 число, супер. Обаче почвам да правя тази бръстарница, хора, един куп документи, аз не знам на къде да тръгна. Правя документи, хода там, те от тук те връщат, там отиди, аз пълно време към какво стана тук, бе? Ти да имаш една бръснарница 30 квадрата, тега ти разправията. Обаче, бате Ванко е много упорит. Аз съм и много инатлив. И си викаме това, правим го, няма какво остане. Ако трябва да ходя там, се моля на това, на ония, на третия, на петия, ще търся връзки хора, ще го направим. Направихме го салона, почваме да работиме. Обаче, всяко начало, както ви казах, е много трудно, хора. Много е трудно, но това не трябва да ви отказва. Напротив, трудностите трябва да ви направят още по-борбени. Трябва да бъдеш още по-нахъсан. Трябва да бъдеш не на 100% там, на 101% трябва да си в салона. Трябва да посочиш клиента с усмивка. Трябва да го спрачиш усмивка. Трябва да го питаш така добре ли е. Разберете, че моя бизнес и хората, които гледат, ако са колеги бръснари, нашия бизнес зависи от хората. Ако клиента го няма, ти нямаш къде да печелиш пари, няма как да имаш този салон. Ако клиента го има и ти не го направиш по начина, по който трябва да бъде този клиент, пак няма да го има, хора. Пак няма да дойде този човек при вас. Когато един човек не е доволен, ще кажем още 10 човека, че не е доволен. Но когато той е много доволен, те ще дойдат още 100 човека. И аз това ви казах, отварям салона, боже, то няма клиенти, идват. Никога не съм имал нулев ден. Може да е имал един клиент, но е бил при нас. И благодарение на това, че с колегата Арман сме били позитивни, готини хора, помагали сме нали, така ще направим прическа, така ще... Хората са благодарни на това, което правим за тях и ние към тях съм благодарен, че посещават нас. И за това, нали, вече почти 4 години по-късно, вече всички знаят за салона Иван, идват при нас, дори на моменти идват младежи да се постригват и някой му звъни сега по телефона и къде си, бе, той каза. Аз съм в барбаршоп Иван Илиев. И на мен направо хора така мет ми капа от сърцето, много е готино, много е приятно това чувство. В началото ще бъде много трудно, ще изглежда невъзможно, ще изглежда ад, разберете. Пак ви казвам, аз от болницата в салона с абоката, припадам, лошо ми е, лишавам семейството ми от моето присъствие, лишавам жена ми. И тук нали, вече е момента да благодаря на моята жена. Тя е един страхотен човек, който при цялото време беше до мен. При цялото време ми даваше съвети, даваше ми така, много хубав вайб. Спокойно, не се притеснявай, ще стане. Няма да е сега, няма да е утре, няма да е други ден. Може би ще бъде година, ще бъде 2. Ти бъди постоянен. Ти прави това, което си иска от тебе. Ти не се отказвай. Колкото да е трудно, не се отказвай, не спирай. Не трябва да спираш. И благодарение на нея и това, което тя ми казваше, аз стигна до тук и успях. До някаква степен успях.
Не се имам за някакъв известен, не се имам за някакъв супер готин, не се имам за най-добрия браснар. Човек винаги учи, но благодарение на нейната подкрепа аз успях да стигам до тук. И когато в моя случай, когато и казах в началото, че аз имах партньор и ние се разделихме с него, хора, за мен това беше един от най-трудните моменти в живота. Първият момент в живота, който е бил най-труден за мен, имах един период, когато майка ми се разболя и тя беше много дълго време в болница. Това беше най-трудният момент в живота в това време. Но вторият момент, който беше най-труден за мен в живота ми, това беше когато аз дори не съм се карал с този човек. Така станаха нещата, че живота се раздели между мен и него. За мен това беше много труден и много гаден момент от живота ми, защото аз този човек съм бил в продължение над 20 години приятели, ние сме били като семейство, яли сме, пили сме на една маса, уважавали сме се, обичали сме се и в момента стана така, че нещо съвсем елементарно ни раздели по най-грозния начин, но аз на този човек му пожелавам само здраве и да има много късмет в живота. За съжаление, живота ни раздели, но така трябва да стане. Както ви казах на всички, то е много лесно така да кажеш идеята, както аз си казах. Идеята е страхотна. Правим бръснаница, хода, учи се тук, това, права, става супер, обаче не хора. Много е трудно. Трябва да си отдаден на това, което правиш. Трябва да обичаш това, което правиш. Трябва всеки момент, нали, да даваш всичко от себе си. И както си го аз с моите клиенти и приятели, един ми вика, що работите в събота? И викам, защото сме бедни, ако съм богат, няма да работя в събота, нали ще си почивам някъде, може би така, я знам, на море, на планина. А един друг мой клиент каза, знаеш кои работят в събота? И аз викам, кой работи в събота? Той вика, бедните. И аз почнах да се смея, нали, защото аз това съм казал пред това на мой клиент. Вика, в неделя, знаеш кои работят? Аз казвам, кои работят? Той вика, алчните. Значи хора, ние сме хем бедни, хем алчени. Обаче, аз съм алчен за знания, аз съм алчен за развитие. Когато открих салона, той беше в едни 30 квадрата. По това време не беше за мен кутийка, беше един свят. Тук салона, 3 стола. Ние се бутаме така с колегите, ние не можем да се... Той до мен, аз до него, ние се опираме един от друг, викаме, хора, чакайте, момчета сме тук спокойно, всичко ще е наред. И си викам, вече минаха 3 години, хора, аз искам да направя нещо по-велико, аз не съм роден за 30 квадрата тук салон. Удали сте, какво ви става? Имам знанията, надграждам се постоянно, хода на допълнителни курсове, искам да преподавам браснарство и си викам, аз трябва да направя нещо по-голямо. Почвам да го мисля, 1 година мислене. И винаги знаете, че с нещо много има страх в хората, дали да го направят или не, обаче аз съм много решителен и викам, ще го направя. Почвам, нали, да се оглеждам за подходящо място по-голямо. Там, където им беше стария салон, аз бях под наем при едни много готини хора, Васко и Марусия. И една събота, мисля, че беше, идва Марусия. Викам, какво става? Как сте? Вика, тук отзад задната сграда, магазина ще го оправям. И аз викам, какъв магазин? Тя ела да искаш да го видиш, аз искам да го видя. Как? Отивам, гледам един голям магазин, 90 квадрата, викам, това тук е уникално. Страхотно. И вече мен в главата ми работи. На тази стена ще има 4 стола, тук ще има 2 дивана, тук ще има рецепция, тук ще има това. И викам, и какъв найем искаш? Тя ми казва, там найема, аз викам, той е по-висок, бе. Колкото е по-висок? Викам, аз работя, няма кой ми вземе ръцете, аз ще ги скарам тия пари. И викам, ще помисля малко. Мисля. И Арманка яла, тук е моя колега Арман, той ми е много близък човек, и викам, ще си поговоря с него. Маруси си е тръгнал вече, някой отвори магазина, а то отвънка ни штори рулетни, и аз извънкаме, има ли кой отвори пак магазина, тя се десна, че го отворя. И тя отваря магазина, гледаме с Арман вътре магазина, и Арман направи така стои, гледа, вика, това е страхотно тук. И той момчето сяда, после чертае там, къде са столове работи, обаче ние с него имаме много общо мислене. Както аз в моята глас си го бях начертал да бъдат столовете, така и той го начерта. Взима ние магазина, викам, давай, тук, то много по-голямо помещение, 3 пъти по-голямо от старата бръснарница. И сега почвам да се мисля. И сега трябва да вкараме тук ново оборудване. Обаче отзад е много голямо место. Какво ще го правя това место отзад? И си викам, виж какво, аз съм креативен, много обичам да мисля такива неща. В една бръснарница идва един мъж да си направи косата, брадата, да се отпусне. Той трябва да се отпусне верно в тази бръснарница, да му е готино. Да, що, нека се отпусне, той ще иска и масаж. Това е човек, ще правим и масажи.
Почвам, пускам от бяга, намирам масажист. Супер, почвам да правим коса, брада, масажи. Обаче, пък, аз имам един мой приятел, той е много легендарен, Ивайло Йовев, Ивчо от Ивтопринт. Той е човека, който ми прави моите рекламни материали. Много е готин, ще ви разкажа как с него се запознах. Дъщеря му, Ивона, тя прави лазерна епилация. Обаче във времето много хора, нали, мъже идват и, тук тази брада, ако е тук леко я направя с лазерна епилация, ако тук направя, нали, вежите, мишниците, викам, те хората сами го искат това нещо, бе. Те, щом като го искат, аз що не го направя? И сега си викам, коса, брада, вежди, епилация, масажи. Викам, ние тук направо избихме рибата. И така стана, че този голям салон, както ми се видеше едно вау место, така го напълних, че в момента е топ местенце. Затова вече бръснарница Иван Илиев, както съм споменал в другите социални мрежи, е с нов адрес, 3 пъти по-голям салон, 6 пъти по-луксозен и 8 пъти повече екстрима. Заповядайте при нас и не се колебайте. Ще си направите косата, брадата, епилация. Мъже, не се срамувайте. Това е най-нормално да си направите, да се поддържате, да имате епилирано тяло. Нали? Не е казано, че трябва да целите да сте като гол охлов. Нали? Има места, на които може да се направите, и места, на които може да се направите. Освен, че си направите епилация и постръгнеш, ще си направите едно масажче, идваш при мен и се тръгваш като нов човек. И както казваш там един мой познат, нали, за нас клиентът е цар и искаме при нас клиента да се чувства като, нали, наистина като един цар, да идва, получава това всичкото обслужване, тръгва си доволен, щастлив. И е най-важното, когато накрая на човека му кажеш каква цена трябва да заплати за дадена услуга, той като заплати, така да му е готино, че е платил тия пари, хора. Да му стане приятно, че е платил примерно една голяма сума пари, ама ги е платил сега ти кефа. И правете го така, че когато дори да работите на малко по-висока цена, правете го така клиента да остане очарован, да му е кеф, че ви дава тия пари и че остава с едно много готино впечатление от вас. Макар че е платил повече пари, това няма значение. Това е просто задължително така да накараш клиента да се чувства наистина по най-готиния начин, защото това ги връща пък при нас. До сега разказах за бръснарницата. Какво предлагаме, кои сме ние, ще остава в описанието точно за нас кои сме ние, къде се намираме, какво предлагаме и как може да ни намерите. Ще ви очаквам с нетърпение да се запознаете с мен, с моите колеги, да видите нашата работа и да кажете дали това, което в момента говоря, е истина, защото аз много държа всичко да бъде окей. Както казах, вече минаха няколко години, с които занимавах с бръснарство и аз в началото ви казах, че аз съм много креативен. Всичко мога да правя. И вас мога да продам. И себе си мога да продам. И си викам, чакай малко, пак се връщам на този Асен. Той човек беше бръснар. Почна да обучава хора. Аз хода при него на курсове се обучавам, хода на други места се обучавам. Аз вече набрах така енерция, доста прилична, за да мога да го правя и аз. Правя го, няма какво остане. Живота ме срещна преди време с един мой приятел Краси Панчев. Краси, ти си наистина много готин човек. И неговата съпруга Надето, Надежда, Надя има ЦПО център. И аз си викам, това е човека. Винаги се нареждат нещата, да знаете. Когато правиш нещо, те се нареждат. Може би дали от Вселената, от Господ, или не знам откъде, те се нареждат нещата. Аз си мисля за да правя академия. Краси не бях го виждал, може би 10 години, не знам, може би около 10 години. И си викам, ето го, Краси, той Краси, какво става? Аз жена ми Надя така това прави. Какво прави Надя? ЦПО център. ЦПО център е център за професионално обучение. Това са моите хора от ДН на доверие. Страхотни са, много добре се работи с тях. И викам, ето и сега е Надя. Ела тук в бръснарницата. Идват те двамата, обаче аз те преди да дойдат съм оправил салона, подредил всичко, нали да ги впечатлят тия хора. Идват те, Надя гледа салона, вика, тук много хубаво, чисто, приятно, нагласено. Като цяло, при мен винаги е чисто и подредено. Много е важно, когато имате бизнес, да се грижите за него, да бъде чисто подредено. Вие работите с хора, не работите дори с животни да работите. Пак трябва да е чисто и подредено. Идва Надя, много и хареса идеята, аз си разказвам за себе си, за бръснарството. Окей, почнем правя с тях договор, че мога да правя обучение. И почвам да правим обучение. И затова ви казвам, когато сте амбицирани, когато искате да работите, когато давате сърце и душа за това нещо, което правите, без значение дали ще си бръснар, дали ще си банкер, дали ще си шофьор на автобус,
Давай всичко от себе си, това се връща и ти ще успееш след време. Затова и аз успях, защото давам живот за това, което правя. Краси, както ви казах, е мой приятел. Станахме с него много близки, имали сме такива едни преживявания с него много готини. И аз винаги съм имал страст към оръжията. Това винаги много ми е харесало, с това сме занимавал преди, ходили сме на места, било е много напрегнато, много екшън и станах при Краси инструктор по стрелба. Затова, че като идвате при мен, имайте винаги едно на ум. Шегувам се, разбира се. Това ви го казвам защо? Защото преди време, може би 2 години, жена ми даде една книга да прочета, японски икигай. В тая книга разказват, първо, че разказват японците колко са, нали, столетници, живеят много дълго. Тези хора винаги имат нещо друго, което правят. Хора, не правете никога едно нещо. Винаги имайте нещо различно да правите. Вие сте браснар. Това е страхотно. Знаете, че това е професия, която много натоварва. Тази професия не може да прави цял живот. Но винаги имайте и втори план. Никога не имайте само един план. Трябва да можеш да правиш много неща. Да си добър в няколко неща, не само в едно. Затова аз, както ви казах, съм имал винаги любов към оръжията и реших да стана инструктор по стрелба. Това много ме зарежда, хора. Знаете, когато имам свободно време, хода с Краси. Той е наистина много добър човек. Занимава се с обучение на инструктори, обучава контрактори. По-голяма част от вас може би не знаят какво е контрактор, но ще потърсят в интернет, ще научат сега да не влизам. Аз ще го поканя него, може би в последствие като гост. Не, може би ще го поканя, да знаете какво ще правиме. Този подкаст, първият епизод, който правя, е за самия себе си, да ви представя откъде съм тръгнал и какво съм направил. Как давам всичко за това да успея. В последствие ще каня гости, с които да си говорим и с тях, с хора само, че които са успяли да направят нещо. Аз искам да си... Аз това съм казал много мои приятели. Искам да контактувам с хора, които са амбициозни, които като мен така не стоят на едно место и винаги искат да се развиват. За мен това е много важно. Особено към млади хора. Моля ви, не стига с този мързел. Оставете тези телефони. Стигате с тия глупости. Дайте малко да си размърдаме тези мозъци. Четете книги. Ходете на курсове. Вече хора, това ми казва жена ми постоянно. В живота има толкова курсове. Езици, строгар, хора, има курсове за строгар. Ходете на един строгар. Това е много хубава професия. Моята приятелка Надя Панчева прави курсове за животновъдство. Ходете там, учете се, правете нещо, развивайте тези мозъци. Не стойте да гледате филмите по телевизията, не гледайте постоянно в телефоните, развивайте се, нали, гледайте и моя подкаст. Това е много важно все пак, нали, това не го забравяйте, да гледате и моя подкаст. И както говорим в момента за обучение и развитие, ще оставя в описанието един линк, който да последвате и да видите това, което ние правим. Ние правим обучение за браснар. Може да сте браснар от нула, може да нямаш никакъв опит. Ела при нас, ние ще научиме. Браснар от нула. Учиме в момента напреднали браснари на една нова техника, която е за мъжко къдрене. Това в момента е много популярно. И аз се радвам, когато дори наскоро той вече стана и мой приятел, колега, Боян от Браснарница Бленд, ми се обади, искам да стана браснар, да се науча, нали, той вече е браснар, искам да се науча на мъжко къдрене. Момчето дойде при мен и аз му дадох едни знания и той накрая беше супер очарован от това, което научи от мен. Бояне, благодаря ти за думите, които каза приятел за мен и ще се радвам все повече такива готини хора като теб да ни посещават нас, за да можем заедно да се обучаваме и да правим едни готини курсове, за да може вие да натрупате знания като браснари, които не знаете как да го правите това, а пък ние като обучаващи, като познаваме вас, всеки един наш клиент, ние пък от него взимаме други неща, тънкости, как да предадеш на другия браснар, по какъв начин да предадеш тези уроци. Това е много важно. За това, че колеги браснари, дори тези, които не сте браснари, а искате да бъдете браснари, елате при нас, в нашата академия, да се научите да бъдете, да не казвам най-добрите браснари, но да бъдете добри браснари. Ще ви научим не само на браснарство. Аз ще ви покажа как да се държите с хората, как да ги посрещате, как да ги изпращате и как да бъдете едни успешни хора. И да развивате един успешен, нали, било то бизнес или дори ако работиш за някого, да бъдеш добър в това, което правиш. Надявам се, за да мога да правя този подкаст по-често за вас. Може би в месец ще има 2, 3 или 4 подкаста, в които да показвам тези интересни хора, за да можете и вие като било то браснари или други тип хора да учите от тези хора интересните неща. Защото живота се учи от хора, които са минали през него, а не, нали, има една поговорка: не питай старило, питай патило. Когато той се опатил от това нещо и знае как да го направи,
той ще ви го каже в разговора с мен как да го направи. А пък ако някой от вас иска да питаме някой човек нещо, не се срамувайте, напишете го в някой от коментарите, кажете или дайте предложение кой да поканиме. Аз вече имам идея кой да поканя, но сега няма да ви казвам. Издадох само един човек, но другите няма да ги казваме. Моята идея е точно това, да има съспенс в цялото нещо, да каним едни готини хора, позитивни хора, които са успяли, за да може вие, гледайте тях, да се научите в нещо интересно, тъй като аз преди да правя този подкаст и преди да се занимавам с това нещо, с бръснарство или с каквото да било от житейски ми живот, аз съм се учил от хората. Аз съм се учил от тези хора, които са били успешни. Те за мен са успешни. Дали е така, може би те си знаят. Но когато аз видя подкаст на някой приятел, колега, аз ги гледам тези хора много внимателно и ги слушам това, което казват. Правете и вие това. Слушайте хората. Изслушвайте ги. Дори в салона, когато седне човек на стола, вие го изслушайте какво той иска. Как го иска. Когато слушаш хората, ще станат нещата. Затова гледайте и нас. Гледайте нашите гости, които ще канем. Слушайте това, което те казват. Това, което аз ще ви споделя. Това е просто когато минеш през огъня, както минах аз, за да имам този салон, тогава ще може да успеете. Дори ако някой от вас иска да бъде мой гост, добре е дошъл. Мога да разкажа за това на него как да направи салон, какви документи му трябва, какво трябва да се случи. Аз винаги съм отворен за хората, да им помогна, да им покажа през това, което минах аз, защото аз вече съм оттъпкал тази пътека и аз ще дам на вас това нещо на готово. Няма проблем за мен. Благодаря на всеки един от вас, който гледа мен и моя подкаст, но не забравяйте, че когато един клиент стои на стола, има много истории неразказани и нечувани. А тези истории съм ги чувал само аз и моите колеги, но ти, приятел, не си ги чувал. Бъди сигурен в това. Очаквайте от нас много интересни гости. Ще има наистина хора, които не сте предполагали, че могат да кажат това, което вие ще чуете. А ако това, което правя аз, ви харесва, последвайте ме, абонирайте се за моя канал и очаквайте новите ми преживявания с най-готините хора, които аз познавам. Много ви благодаря. Успех на всички!